Здравейте! Добре дошли в Киберуан, международна детска школа по програмиране. В този видеоклип ще научите как е структурирано обучението на деца на възраст от 6 до 8 години. Нагледно ще ви покажем и разкажем какво и как ще учи детето ви. В интро модула въвеждаме децата в работата с компютър, запознаваме ги с устройството му и правилната стойка пред него. Говорим за работа с папки и файлове, и понятия като софтуер и хардуер. За пръв път децата се сблъскват с програмирането, като започваме развиването на логиката и алгоритмичното мислене с прости команди за движение на герой в различни посоки, а на по-късен етап в модула, децата за пръв път ще се сблъскат с циклите в програмирането. Модулът се фокусира върху интерактивни упражнения, които не само улесняват усвоителния процес, но и гарантират, че децата се забавляват по пътя на ученето. Родителите не само ще видят колко бързо децата им овладяват компютърния свят, но и ще бъдат изумени от това колко усърдно и с желание учат децата им. В модула Code Monkey, с помощта на една симпатична маймунка, която трябва да събира банани, децата продължават да развиват и усъвършенстват своята логика. Освен прости команди за движение и завъртане на героя, каквито вече познават, тук децата се сблъскват с така нареченото обектно програмиране и ще трябва по някакъв начин да използват и другите обекти, които са част от играта, за да изпълнят мисията си, да помогнат на маймунката да събере всички възможни банани. В модула Scratch Junior обещаваме много забавление за децата, докато естествено ги учим да програмират. Платформата предлага голям набор от команди, разделени в няколко групи. Ще използваме команди за движение, команди за изгледа на героите, ще променяме скоростта на движение на даден герой и разбира се продължаваме да упражняваме едно от най-важните неща в програмирането – циклите. Докато децата учат програмиране чрез този модул, ще създават сами забавни анимации и интересни игри. Тук освен усъвършенстването на логиката, усърдно работим върху креативността на децата. Платформата предлага различни инструменти за редактиране на визията на героите. Освен това, в някои от занятията учениците сами ще рисуват герои и ще си създават фонове за сцените на проекта. Както вече споменах, забавлението с Scratch Junior е гарантирано. В модула Pictomir децата ще управляват един малък робот, чиято цел е да боядисва определени плочки от космическата станция, на която се намира. Първоначално работим с вече добре познатите ни команди за движение, но на по-късен етап в играта учениците трябва да използват цикли, повторения и алгоритми, за да помогнат на роботчето да си свърши правилно работата. И вижте как с помощта на няколко команди, поставени по правилен начин в алгоритъм, децата се справят с доста сложно изглеждащи задачи. В модула Code for Life, мълчуганите ще трябва да се превърнат в професионални шофьори на камион. Децата ще трябва да задават команди на камиончето, за да може то да достигне до крайната си цел. В някои от нивата преди шофьорът да се прибере вкъщи ще трябва да доставя пратки, а в други ще трябва да избере най-краткия път. И за да не се налага да повтаряме едни и същи команди, на помощ отново ще ни се притекат циклите. В модула Клавиатурен тренажор нашите ученици се запознават по-подробно с бутоните на клавиатурата и започваме да упражняваме писане чрез клавиатура с помощта на забавна игра с балони. По-напред в модула преминаваме към упражняване на изписването на цели думи в сайт, който отчита резултат. Системата измерва точност, бързина и няколко други показателя. Тренираме както писането на български език, така и на латиница, за да могат децата да свикват с английският език, който е неизменна част от програмирането. Това не е всичко. Детето ще намери нови приятели и ще получи сертификат за завършен курс. И така, какво чакате? Време е да запишете детето си на уроци.